хора, аз съм Божиче БГ. Днес ще играем Майнкрафт и изчакайте обаче да записах приятели, че много шуми. Мисля, че сега трябва да се чувам. Продължаваме да играем. Реших какво ще сложим отгоре на къщата. Обаче мисля, че трябва да продължим с стъклата. И пък не. Пак. Няма нищо. Какво сме ги забравили? Не знам дали се чува. Добре, все едно. Просто нека да го включа. Изобщо не съм сигурен. Аре, аудио. Нека да бъде така. Не съм сигурен. Така че, нека да продължам. Значи, отгоре ще направим още една. Ще сложим просто още една отгоре ще направим още един апартамент. Просто се чуя дали да бъде така или не. Не знам. Ще погледна какво ще мога да направя. Обаче вече мисля, че вътре трябва да започва да го завеждаме. Направим тук каква врата в момента, една градина. Така. В следващите епизоди ще включваме камерата. Така правим така. Значи, имаме за... Значи, къде беше? Ще намериме, забравих как му беше името. Това нещо беше. Като завършим къща, ще пустим зомбитата.
Ще се надявам клипове да идват, но ще са по-успех. Чё нещо? Нещо? Винаги мразя да вървя по вода, при положение, че имам лодка и я забравям отново в къщата. Това е едно ужасяващо нещо. Аз ще имам овца. Май. Само тия дървета ще гледаме, ще направим на въглени, за да можем да ви направим нещо. Правим на факли. Добре. Сега обаче няма да направим съмнявам се. Няма как